Здравейте! Днес ще ви науча как да разпознавате и избягвате измами с криптовалути. С нарастващата популярност на криптовалутите, за съжаление, се увеличават и опитите за измами. В това видео ще разгледаме най-често срещаните видове измами. Ще ви покажа примери от реалния свят и ще ви дам някои съвети как да се предпазите. Нека започнем. Номер 1. Най-често срещани видове измами. Скам монети. Скам монетите са фалшиви криптовалути, които обещават огромни печалби, но всъщност са измама. Те често се рекламират като следващата голяма криптовалута и привличат хора с ниска цена за участие и обещания за бърза възвръщаемост. Истината е, че тези проекти обикновенно нямат реална технология зад тях и изчезват веднага след като съберат достатъчно средства от инвеститорите. Бъдете внимателни към проекти, които не могат да предоставят ясна и достоверна информация за екипа, целите и технологията си. Понзи схеми и пирамиди. Понзи схемите и пирамидите работят, като обещават високи възвръщаемости, които се изплащат с парите на нови инвеститори, вместо от реални печалби. В криптовалутния свят тези схеми често се маскират като инвестиционни платформи, които предлагат гарантирани доходи или уникални възможности за печалба. Истината е, че такива схеми рано или късно се сриват, оставяйки последните инвеститори с големи загуби. Фишинг атаки за криптовалути. Фишингът е измама, при която хакери се опитват да откраднат вашите криптовалути, като ви подмамят да въведете лични данни на фалшиви уебсайтове или приложения. Те могат да изпратят имейл или съобщение, което изглежда като от доверена криптоборса или портфейл, но съдържа линк към фалшив сайт. Веднъж въведени вашите логини или частни ключове, хакерите получават достъп до вашите активи. Никога не въвеждайте лични данни на уебсайтове, които не са проверени и легитимни. Съмнителни инвестиционни платформи. Някои платформи се представят като легитимни борси или инвестиционни услуги, но всъщност са измама. Те често предлагат гарантирана печалба или ексклузивен достъп до инвестиционни възможности. Ако една платформа ви обещава нещо, което звучи прекалено добре, за да е истина, вероятно става въпрос за измама. Проверете легитимността на платформата чрез рецензии, регулации и дали има реални отзиви от потребители. Номер 2. Примери от реалния свят. Нека разгледаме няколко примера за измами с криптовалути, които са се случили в реалния свят. OneCoin – един от най-големите криптоскамове в историята. OneCoin беше представен като революционна криптовалута, но всъщност беше класическа понзи схема, която измами инвеститори по целия свят с милиарди долари. BitConnect – друга популярна измама. BitConnect обещаваше нереалистично високи възвръщаемости от инвестиции. В крайна сметка, схемата се срина, оставяйки много инвеститори с големи загуби. Номер 3. Съвети за защита. Как можете да се защитите от измами с криптовалути? Ето няколко съвета. Проверявайте легитимността на проектите. Винаги проучвайте внимателно проекта, в който искате да инвестирате. Проверете екипа зад него, тяхната история и дали проектът има реална стойност и технология. Бъдете внимателни с обещанията за бърза печалба. Ако нещо звучи прекалено добре, за да е истина, вероятно е измама. Реалните инвестиции носят както рискове, така и печалби, и никой не може да гарантира високи доходи без риск. Използвайте само доверени платформи и портфейли. Винаги проверявайте дали платформата или портфейлът, който използвате, са надеждни и регистрирани. Избягвайте да изтегляте приложения или да се регистрирате на платформи, за които нямате достатъчно информация. Не споделяйте лични данни. Никога не споделяйте вашите частни ключове или логин данни с никого и не ги въвеждайте на съмнителни сайтове. Използвайте двуфакторна автентификация 2FAT. Това добавя допълнителен слой сигурност към вашите акаунти и прави по-трудно за хакерите да получат достъп до тях.
Светът на криптовалутите предлага огромни възможности, но и значителни рискове. Бъдете информирани и внимателни, за да се предпазите от измами и да защитите своите инвестиции. Ако имате въпроси или искате да научите повече, не забравяйте да оставите коментар по-долу и да се абонирате за канала за още полезни съвети и новини от света на криптовалутите. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!